Здравейте на всички, добре дошли в нашия YouTube канал. Аз съм Йордан Рашков, имам пищов и си гледам сценария. Това видео е част от поредицата, в която ще представим Yu-Gi-Oh! Клубовете в България. Какво представляват, какви хора има, какви събития се организират и къде може да разберете малко повече за тях и за техните собственици. Сега, ако сте нов тук, не забравяйте да натиснете бутона за абониране, да харесате видеото, ако ви е харесало, и продължаваме напред. Днес сме подготвили нещо много интересно. Намираме се в град Велико Търново, клуб за настолни игри Stratos Games със собственик господин Илиян Ивайлов. Целта на днешното видео е да ви запознаем с клуба и неговата история. Така че без повече приказки, преминаваме директно към разговора с господин Ивайлов. Здравейте, господин Ивайлов, много ми е драго. Бихте ли се представили сега за нашата аудитория, тъй като много хора най-вероятно не знаят, има и други, които не ви знаят. Предполагаме, че имаме зрители, които не са в част. Здравейте, аз съм Илиян Ивайлов и съм собственик на Stratos Games в Велико Търново. Можеш ли да ни разкажеш за историята на клуба? Как започна всичко? Какво те мотивира? При мен всичко започна като хоби. Yu-Gi-Oh! Гледал съм анимацията като вървеше в BTV. След това почнах да се интересувам и от самата игра. Да си купувам карти. Отначало основно събирах карти, защото не познавах други хора, които се интересуват от това хоби. Впоследствие открих, че в България има Yu-Gi-Oh! Общност, като попаднах на двете групи. Това става просто преди 10 години, не е повече. Две групи, Yu-Gi-Oh! Trade България и Yu-Gi-Oh! TCG България. Това бяха двете групи по това време. Почнах там да се свързвам с други хора край хобито, да разменяме карти, да се комуникираме. Разбрах, че има и съществуват клубове, които се провеждат, хората се събират да играят, провеждат се и официални турнири. Нямаше много клубове по турнири. По това време мисля, че в София имаше един клуб и в Пловдив и Варна. Само това бях. И като хора нямаше много, мисля, че от 300 човека бяха в тия групи. За сравнение в момента мисля, че са 2-3 хиляди. Над 2 хиляди, със сигурност. И така, в продължение на няколко години, общо взето се основно през интернет се комуникирах с други играчи във връзка с хората. То един ден се запознахме с водещия Другаря Рашко. Рашко Булаев. И покрай него почнахме да организираме в Велико Търново сбирки. В начало бяхме двамата, после се появиха още двама-трима. 2016-та. Преломна година за историята на Yu-Gi-Oh! В Велико Търново. Това нещо, да. Тук всеки, който идва, казва пък на познат, води го, и така лека по лека се увеличи. Направихме група във Facebook. Групата я направихме изцяло на мета. Да направим една група, да видим дали ще влязат хората. Да разберат, че има хора въобще и Yu-Gi-Oh! Велико Търново. Да, те взеха, че влязаха и заднъж се събраха стотина човека доста бързо. Почнаха да идват все повече хора на нашите сбирки. Нашите сбирки почнаха да стават по-редовни. Поне веднъж седмично се събираме. Да. Почнаха да идват хора и от района от Русе, от Плевен, Севлиево, Габрово, Севлиево, тук по-малки населени места около Велико Търново. и Горно. Горе Горях, които са този Велико Търново. Аз тогава дори не живеех във Велико Търново. Да, аз даже съм не от живееш. едно село, тук е Велико Търново, обаче идвах всяка седмица да играем Yu-Gi-Oh! И в един момент почнахме да се организираме и да ходим по другите клубове в страната. Мисля, че Първият ни турнир във Варна. Ходихме в Варна Геймс, който вече не съществува. Янчо Хаберлиев, много поздрави. Беше собственик. Да. И ходихме и в Пловдив, и в София, ходихме на регионални турнири.
Тогава даже нямаше национално Hobby Games, първенство. ходихме в София в Паладиум. Да, помням ги. Нямаше Hobby Games, но въпреки това Виктор Озунов си организираше там нещата. Той беше лицето. Да. И си още. И Виктор ни съдейства реално за... Направихме първия турнир, който организирахме 2017. 2016 беше първия неофициален турнир. Неофициален турнир, да, направихме на паметника на Асения Велико Търново, на Картината Много живо. на галерията. много живописно място. Много хубаво, имаше 20 и някакви човека. Тут се отгледам. Тук мога да покажем снимка. Да, има Аз снимка, да, ще качим. От това се потихме. Край. Ще качим. И така, и това продължи в няколко години до 2018. Вече бяха станали напълно редовно. Всяка седмица се събирахме да играем. И веднъж месечно организирахме и такъв неофициален турнир. Да, беше месечен тогава. За седмични ние все още не можеше да става въпрос. И турнирите, сега за всички, които искат да си разширят общността там, където няма клуб или няма някакво официално представителство, както сега в момента Stratos Games вече е официален клуб, но тогава нямаше официален клуб в Велико Търново. Да, ние задължително да има. Да, ние се събрахме пари за награди, купихме награди, като видяхме съответно и във Варна и в София какви долу-горе награди дават на една седмична локалка. Събрахме пари за награди и събирахме вход за турнирите само до толкова, доколкото да купим и за следващия път награди, без да имаме реално никаква печалба не имало. Тогава всичко беше за каузата. И реално ви коста само около 100 лева. Двама човека по 50 лева стартират Yu-Gi-Oh! Общност в населено място. И ви трябват около 8 човека, за да се завърти цялата работа, за да има пари за следващия път. Защото имаше и такива коментари в YouTube преди време, как да се създадат общност или да я развиват. Накратко. Правите си група в Facebook и организирате събития. Да има хора и да се виждат, че хората играят. Добре? Още нещо искаш ли да добавиш? Ами да, и като продължи известно време, станаха редовни тия сбирки. Следващата логична стъпка беше да си намерим собствено място, където да се събираме, да ги провеждаме тези събития. И 2018 година, юни месец, отвори тук врати Stratos Games. От тогава вече сме имали, всяка седмица има официален турнир, провеждали сме и регионални първенства и най-различни събития. Да. Добре, защо точно Stratos Games? Какво вдъхнови името на клуба? 2018 по това време така популярен мим, да го наречем, тема на разговор в Yu-Gi-Oh! Общността беше Elemental Hero Stratos, който беше баннат. Дълго време. Да, доста време и хората си настояваха, имаше хаштагове "Освободете Stratos". И аз по това време играех с Hero Deck и така имах и успехи с него, по регионални първенства. И като мислех за име за клуба, просто Stratos Games ми дойде така естествено. Интересно е, че няколко месеца след юни месец отворих, септември 2018 на банеста, Stratos беше върнат на Да, и сега имаме тук картина, която после може да се покаже. Изкуплението на Stratos. Добре. Момента е, че Stratos е натурен, никой не го играе и хората не се играят. Тогава така беше. Всички клубове в България са нещо си Games. Ние сме Stratos Games. Добре, какви събития организираш ти в клуба? На какво могат да разчитат посетителите? Какво могат да видят? В какво могат да участват? Както казахме, клубът почна като място за Yu-Gi-Oh! Общността в Велико Търново и до момента това е най-активната игра, в която се играе най-често тук. Има всяка седмица
официални турнири, OTS турнири, както се наричат. Провеждаме и OTS Championship веднъж на няколко месеца. Като и за нов Yu-Gi-Oh продукт има събитие обикновено някой дена по-рано. Да, и имаме също и турнири за начинаещи, които са 2 пъти в месеца. Добре. Това са нещата главно около Yu-Gi-Oh! Това са около Yu-Gi-Oh! Иначе предлагаме и други TCG, като Magic the Gathering, той може би втория най-популярен. Имаме няколко човека, които играят команда в формата в Magic. И предлага също Pokemon, Flash and Blood. Аз ще питам после за тези работи. Караме по сценарии, драги зрители. Следващия въпрос. Какво представлява общността на Yu-Gi-Oh играчите, които са тук? На каква възрастова група, в коя възрастова група попадат? Много какви са настроенията? Можем ли да кажем, че, например, тук човек може да срещне нови приятели, да създаде трайни взаимоотношения, да се забавлява или да очаква нещо лошо? Не вярвам. Аз съм срещал до момента почти цяло само позитивни хора, културни, възпитани, позитивно настроени, събират се тук основно да се забавляват, няма драми, такива неща. На възраст са основно млади хора, ученици, студенти, но има и някои по-възрастни. Завършили работещи хора, да. Yu-Gi-Oh! Няма горна възрастова граница според мен. Играта е за всеки. Още повече играта като устарява във времето, в смисъл като озрява във времето с годините, те играчите, които са започнали преди години, вдигат и възрастовата граница. Например, ние сме започнали преди 10 години, тогава сме били на по 20 и нещо, сега сме 30+. И не е срамно да играеш Yu-Gi-Oh! Играта се променя постоянно, тъй че това си е част от живеенето. Сега говорихме за статус. Тогава такива бяха времената си съвсем други. Ачка! Да, моля. Я кажи сега. 2-3 хубави приказки за клуба. Тук само добри дуелисти, истински професионалисти. Като изключи Мичо. Значи друго. Ванка! Кажи сега. Кажи. Какво би казал за атмосферата на клуба? Много е добра. То дъждовния ден и сега ще дойдат още 20 човека, ще стане мега як евент. Не, кажи по принцип как. По принцип е супер. Значи много са, играчите са приятелски настроени, обясняват, стават супер компетитивни. Няма интриги. Няма интриги, тук сме само културни дуелисти. Тук няма какво. Аз съм най-редовният играч, аз съм най-добрият играч тук. Спечелил съм с всякакви регионални първенства, всякакви поканям до всякакви първенства. Невероятен клуб е да го посетят. Какво играеш в момента? Какво играя в момента? Супер Хиро Самурай. На бюджет сме. Истински самурай. Филмдъкове. Аз се пазя, обаче няма да мога да слушам. Ти какво би казал за атмосферата на клуба? Мириш хубаво. Ето така. Не, кажи. Приятелски ли обстановката? Каква е? Напрегната? Напрягаш ме. Състезателна? Напрягаш ме. Напрегнат си? Напрягаш ме. Кажи хубави работи за клуба. Клуба има и интелигентни хора. Не само такива. Вече заповядайте. Вижте, не мога да си взема карта. А ти какво правиш в момента? Пазаруваш? Пазарувам. Как да си взема карта? Я кажи 2-3 хубави приказки За кое? Мърсен топ. Трябва да има повече клубове. Като Stratos Games, не? Да. Зайко! Да, Кажи 2-3 хубави приказки за клуба. доста хубав клуб. Има добри хора вътре, няма читъри. Всички кажуали си играят. Каква е? Приятелска, Да, напрегната, приятелска, състезателна. може си нов играч. Даже Yu-Gi-Oh! Вече сравнително ефтино стана, като за пари. И да, цялостно всеки може да си играе. Тук събота и неделя има
има евенти, за които могат да се играят от всеки и неделя специфично за хора с по-ниски декове в пари. Номер едно. Номер едно клуб, Край. да. Пълно е с готини декове, които никъде в България не ги А видиш. хората? Аз да кажа две-три хубави. Да. Той е най-добрият клуб в Велико Търново. Хора, да знаете, няма втори собственик като Илянката и втори любовчия и забавчия като господин Данчо, войника тук до мене. Иначе, хората как са? Хората са перфектни, идеални, всички са много дружелюбни, много се обичаме И всички тук. хора могат да заповядат, нали? Всички са добре дошли. Тоше, кажи се две-три хубави приказки за клуба. Много хубав, напълнен смисъл, много хора тук и те, всички сме с хубаво комьюнити, всички се познаваме, много готино се разцъкват тук и те, приятна обстановка. Най-добрият отговор. Добре, разкажи ни сега за гамата от игри с карти. Ти спомена бегло за нещата, но сега аз имам подготвен въпрос за теб, да ни опишеш какво могат да играят хората тук, освен Yu-Gi-Oh! Защото, нали, това е един клуб за настолни игри, като такъв. Предполагам, че има и по-богата гама от игри, на които могат да се насладят хората. Да, както казах, Magic има някои човеки, които събират сравнително редовно да играят команда. Но след това всеки, който има някакъв интерес към някоя TCG игра или настолна игра, е добре дошъл. Се радваме да бъде на мен. Дори да е сам човек, хора, че ще намери някой, който да прояви интерес. И то така се почва. Ние във Велико Търново бяхме двама. После изкочиха и други. Тъй че, ако играете Покемон, Magic, Flash and Blood, One Piece, Dragon Ball TCG. всякакви игри. Нищо, че тук повечето официални събития, свързани с Yu-Gi-Oh! Stratos Games е напълно отворен към нови събития, към нови игри, стига хората да дойдат да кажат: ей, искаме Покемон! Ей ви Покемон! Нали? Правим обещано като на господар на ефира. Добре. А какво ти, по какъв начин спомагаш хората, които имат така афинитет към други игри? Продаваш такива карти, игри, аксесуари за тях? Да, предлагаме продукти. В момента имаме зареден Magic, Pokemon, Flash and Blood. Тая година по някое време и One Piece трябва да се появи. Аксесуари има, протектори имаме за карти, за Yu-Gi-Oh! И за Magic, защото са различен размер. Дори да няма нещо в момента, винаги може да се поръча да се зареди. Предлагаш също и обикновени настолни игри? Имаме да и известна гама от настолни игри, някой проявява интерес към тях. Имаме и за продажба, имаме някакви отворени, които могат да се играят на място в клуба. Да, заповядайте и се насладете на игрите на живо. Да, на живо винаги е по-добре. По-яко. Добре, следващия ни въпрос е свързан с новите играчи, новодошлите. Може би е по-насочен към Yu-Gi-Oh!, тъй като останалите игри, поне в нашия регион, тук не са толкова популярни. Как може един новодошъл да започне лесно, бързо да се ориентира? Какво би посъветвал хората? Мога да посъветвам всички нови играчи, които се интересуват от Yu-Gi-Oh! Да погледнат в нашия YouTube канал секцията интродукция към Yu-Gi-Oh! Там могат да научат полезна информация за самата игра, къде се играе, как се играе. Дори да не са от нашия регион, има информация и за всички клубове в България, където до момента се играе Yu-Gi-Oh! Казваме пак, плейлиста се казва, всъщност канала се казва Канала се казва Stratos Games VT. Велико Търново. И плейлиста. интродукция към Yu-Gi-Oh! Интродукция към Yu-Gi-Oh! Всеки новодошъл. Добре, какви са бъдещите плана на клуба? Каква визия имате ви за развитие? Все едно сме на интервю за работа. Как се виждате след 10 години? Както казах, нали, клуба започна като място за Yu-Gi-Oh! Общността, но се радвам да приемем и други общности, за други настолни игри, игри с карти.
просто да се разшири както гамата от игри, така и хората, които се събират. Ще се радвам да има различни групи. Апел към всички играчи на нещо различно от Yu-Gi-Oh! Али все пак нали, свързано с игрите, с карти за колекциониране, ако можем да ги наречем те на български, TCG-та. Добре, как могат да се запознаят хората с дейностите тук, какво предстои, къде могат да получат повече информация? За информация за събитията може да видите на Facebook страницата на Stratus Games TCG, където се публикува всеки месец програма с събитията, както и отделните събития също се публикуват всяка седмица. Има и група, нали? Имаме и, да, както казахме, има група във Facebook, все още е активна, Yu-Gi-Oh! Велико Търново, където също се публикуват тези събития. Да, и след всяко събитие, ако някой не е присъствал, винаги отразяваме събитията, снимаме мачовете и ги качваме в канала, където всеки може да си актуализира информацията, какво се е случило последно в клуба. Всички събития се отразяват редовно. Сега едно предизвикателство към нашите зрители. Ако вие сте нов или не сте нов в играта, но не сте знаели до този момент, че съществува такова място, където хората се събират и играят на официални събития, аз лично ви предизвиквам да посетите Stratus Games, ако сте от Велико Търново или от областта, дори хора от Русе идват, да се запознаете с хората, срещнете нови приятели и да видите, че Yu-Gi-Oh! Не е само игра за малки деца, има и големи хора, и малки хора, като цяло играта е полезна за всички да се развият, много качества, свързани с логическото мислене, социалните контакти, общуването, създават се дълготрайни взаимоотношения, положителни, така че предизвиквам ви, заповядайте в Stratus Games. Ако сте от някъде другаде, но въпреки това сте изгледали видеото до този момент, посетете най-близкия до вас клуб. До момента на заснемане на видеото има такива в Русе, във Варна, в Пловдив, в Шумен, макар че в Шумен не знам дали е официален. В София има няколко, ако сте софиянец, вие сте в рая на Yu-Gi-Oh! Като цяло в повечето по-големи градове има клубове, посетете ги, да видите, че там не хапят. Линкове към събитията, които предстоят в Stratus Games, ще намерите в описанието, както линк към страницата, към онлайн магазина, към групата във Facebook, където може да получавате най-редовна информация за нови продукти, нови събития, промоции и т.н. Господин Ивайлов, много ви благодаря за отделеното време, за това, че полагате такова усилие за развитието на общността. Пак ще го кажем. Що забравя, какво следва. Да. За мен беше наистина голямо удоволствие. Благодаря и аз. А сега, отново към зрителите, не забравяйте, че нашата мисия е да свържем клубове като Stratus Games с играчи като вас. Така че, наистина, приемете предизвикателство през сърце и заповядайте в най-близкия до вас клуб. Благодарим ви за отделеното време. Ако сте харесали видеото, харесайте видеото и се абонирайте за канала.